Здравейте, казвам се Василена Василева, на 17 години съм. Учила се в Христо Ботев в Горна Малина, като в момента съм 11 клас. Специалността тук е сътрудник в малък и среден бизнес. От почти една година съм журналист, а вече и главен редактор в спортен сайт. Обичам всички видове спорт, като ходенето на срещи и писането на статии след това не е задължение, а удоволствие за мен. Сайтът ни има изключително свеж дизайн, поради причината, че колегите ми, както и аз, сме млади. Гледаме да не прекаляваме с рекламите и да пишем грамотно. В бъдеще искам да продължа да се занимавам с дигитален маркетинг, защото по този начин ще мога да съчетая работа и хобби.